Сега ще видите упражнения за привикване на кучето към спокойствие от оптичен дразнител. Ето. Ето. Точно така. Браво. Пак. Ето. Отблизо. Браво. Спокойно. Ето, вижте колко е проста дресурата на тичара. Благодаря за внимание. Куче, което е на рехабилитация при мен. Дойде на обучение на 2 години и 7 месечна възраст. Ето част от тези рехабилитационни упражнения. Ето, виждате. Първоначално опи една моя фазанка. Ето, виждате колко е спокойна. Дори ще не остава живия хлоп в устата. Апорт. Точно така. Ето. Браво, здрай здраво. Ето, наблюдавате. Точно така. Точно така. Просто елементарна работа, ако спазваме правилата в отношенията между човек и куче. Ето. Да не прекаляваме много с похвалите и наградите. Ето, достатъчно. Точно така. Точно така. Наблюдайте сега как ще му дам команда да остави тивича в ръката ми. Помага да гласа ми. Нежно. Легни. Ето. Това куче е чудесно. Страхотни качества, но не е било обучавано както трябва.